Скър. Значително зависим съм, дори не е относително. Машинка със седмици, видя ли, тръгвам решително. Бе малко закачен съм, но не е проблем, нали? На всичките лихвари в града дължа пари. Помни, правилата на зависимия са прости. Ако днес да даде, ако не отново пости. Ама аз съм олимпиец, дисциплини маратонски. Взех медал за първо място в просрочване на вноски. Ама то веднъж живее се, или пък веднъж умираш. Сладко ми е да си пина, са защо ме провокираш? Тези думи вчера казах, но след тях дори не помня. Нещо явно прекалил съм, щом събудих се на двора. Пък вие сега не стига, какво пък толкова ще стане? Оправдание ще намеря, който каквото ще да каже. Депресиран бях и тъжен, чакай имам по-добро оправдание, сто ще кажа, дай да пием по едно. То това е вреден навик, всичко тук е в ума ти. Супер лесно е да спреш, вече спирах 10 пъти. Стига, че ми стана гадно, щом си пина ще престане. Ден за ден живея празно с пълна чаша на здраве.